Искаш ли да обновиш гардероба си с дрехи, които впечатляват? В Зома Бутик модата не е просто избор на облекло. Тя е форма на изразяване, която подчертава личността и естетиката на всяка жена. С акцент върху женствеността и елегантността, магазинът предлага подбрана колекция от дрехи и аксесуари, които съчетават гръцката креативност с съвременната мода. В сътрудничество с водещи гръцки дизайнери, Зома Бутик представя модели, които се отличават с смелите си щампи, високото качество на изработката и вниманието към детайла. В Зома Бутик аксесуарите не са просто допълнение към визията, а неразделна част, която подчертава личният ти стил. Тяхната подбрана колекция включва колани, бижута и чанти, създадени да придадат елегантност и функционалност на всяка твоя визия. Тяхната колекция от дрехи обхваща всеки момент от деня и всеки повод за всеки стил и нужда. Открий предложения, които съчетават качество и естетика с възможности, които правят обновяването ти още по-достъпно. Посети техния магазин в Александруполи, за да откриеш отблизо уникалните им колекции, или разгледай онлайн магазина Zoma.gr за едно удобно и сигурно пазаруване. Елегантността те очаква.